го изора, че го направи. Ай, пак ние виновни. Не видя ли аз как минах? Не видя ли аз как мина? Върни се обратно и пак. И наобратно и там. Не, горе, момчета, добре. Помощ или ще го оставим детето? Батенка, е така както е мотора, го завърти на нататък и го изкарай натам. А тук е това дупка, скача тук. И там се връщам па в начална позиция. Да, и после втори път. Не.